И след малко продължаваме с вашите сигнали в моята новина. Но първо е ред на рубриката ни Дръжте крадеца. Днес тя ни отвежда в квартал Света Троица. Кадрите от охранителни камери, които ще ви покажем, показват как един мъж се обзавежда с сакси, с растения, краде ги направо. Всъщност краде растенията направо от саксиите. Те са поставени пред жилищен блок. Оказва се, че не един, няколко места е увършал. Бере си ги всяка вечер пред различни блокове. Сега Рада Богданова е на място и ще ни разкаже повече за този приятен човек и за неговата среднощна дейност. Любов към растенията. Да. И любов към ботаниката. Добро утро. Добро утро. Аз ще оставя моите събеседници да квалифицират. С Петър и с Георги сме на местопрестъплението, мога да кажа и така, тъй като и тази нощ е имало посегателство. Какво взе този път? Значи, последното му посегателство, два чимшира и три лавровишни. А общо шест туи и... Общо шест туи, три лавровишни и два чимшира, т.е. една малка хубава градинка. И това, когато подавате сигнала във второ районно, разбирате, е в трето районно, е само малка част от... престъпника също, който е изправен на българската полиция. Ходи и краде цветя, така ли? Ами да, всъщност този господин периодично от събота срещу неделя за нощта ни навестява в малките часове на нощта и си краде по 2-3 хращчета, връща се някой път по два пъти, идва през нощта. Нали? Това се развива действието между 2 часа и 5 сутринта. И така, ние сме в процес на такъв постоянен грабеж и съответно, за щастие, единствено само тази нощ всъщност няма посегателство. Последната беше миналата нощ. Но от събота до понеделник срещу вторник? Да, непрекъснато това са три нощи също. Ами може би, той все пак е крадец джентълмен. Забелязал е, че вече е откраднал повече от половината насъждения. И затова не краде само от вас, а краде и от... Ако разбира се, говорим за един и същи човек, полицията ще каже. Но разбрах, че целият квартал е подложен на набез. Ами всъщност, ние от тази година пролета насадихме две туи, така експериментално бих казал, в тези кошчета. Изчезнаха в рамките на седмица. Сега нашата градинка последните месеци се облагороди с финансиране по програма Зелена София на Столична община. Очаквайки тези набези, сложихме видеонаблюдение, при което отново след една седмица започнаха тези постепенни кражби. Нали, като казвам, че маниера беше абсолютно същия, нали, постепенно изчезвах две, още две и така повечето съществени насъждения ги няма вече. Наистина, ние с вас доста се посмяхме, но всъщност е доста притеснително, че видеонаблюдението не стряска крадеца. И също така той пък може и да не знае, обаче краде туи платени с данците на цяла София. Тоест няма да е разгневил само жителите на вход А на блок 145Б, ами на всички софиянци, защото по Зелена София туите идват тук и после някъде. Къде на някоя вила, на някое хубаво частно дворче, седат и дано поне да се грижат за тях, както ние искахме да се грижим. Човека идва до тук с кола, заснета на вашите записи. За съжаление, там не се чете номера, но веднъж бил дошъл, взел, пък се стреснал и малко след това се върнал с колата си. Предполага се, че от квартала, така ли? Ами доколкото набези подобни има в целия квартал, доколкото виждам от съседи, от фейсбук групи, така се твърди. Още повече миналата година на съседния техникум Попов бях откраден също такива туи. Просто човек си харесва такъв тип хращчета и съответно предполагаме, че от квартала. И че просто поради тази причина тук такава зелена не може да се задържи. Ами апелираме към всички наши зрители, които гледат клиповете, които вие ни предоставихте, да се напънат, ако могат да познаят човека, да се действат на полицията, за да спре да краде.
Раде, благодарим ти. Виждам те, се едно като на котка му светят очите в тъмното. От радост. Ами да, не знам или от любов към тия растения. Вече ще е подозрително, ако видим двор с една китна зеленина от туи или тераса аранжирана по този начин. Ще гледаме с подозрение. Очаквам още кадри от други райони, където имат проблем с озеленяването. Раде, благодарим ти. И може би трябва да викнем психолог да питаме има ли такова изкривяване, защото наистина не е само това, което има и нещо зад това, което видяхме, според мен, по всички.